Плакатите са разлепени из целия център на града и други ключови места. Привържениците искат по този начин да покажат, че им пука за бъдещето на любимия им тим, който е в тежка финансова криза от началото на сезона. Те обмислят и евентуално наемане на един или два билборда, на които също да изразят позицията си. Обществеността в морската столица е категорична, че градът трябва да има два отбора в професионалния футбол. Нормално ли е това, което се случва в футболен клуб Спартак, отборът отива към закриване? Според мен не е нормално, защото трябва да има два варненски отбора. Има Варна два гранда, един е Спартак, другия е Черно море. Задължително е според мен и двата отбора да присъстват в професионална футболна лига. Много неприятно това, което се случи с Спартак, това, че един клуб на толкова години, един от най-старите в България, е пред закриването. Според мен трябва да се спаси. И някой спонсор му трябва малко парички да внесе. Като цяло вижда се, че просто Спартак няма спонсори и няма кой да го поддържа. Ето, докато Черно море сега и изявите му са по-добри и въобще всичко е. Но Спартак се вижда, че няма да го бъде. Заради сериозната финансова криза, Спартак може да обяви фалит през декември или януари. В неделя тимът посреща Черноморец Балчик в мач от 14-я кръг на източната Б група. Ако соколите не намерят спонсор през зимата, това може да е последният им домакински двубой през това първенство.